И здравейте хора, аз съм Nitrox. Искам само да ви направя един анонсмент. Този канал предимно ще се използва за гейминг. По принцип този канал ще има разнообразни игри, като Fortnite и някакви други игри, Rocket League, каквито разлизате ще ги играем сигурно. Но предимно ще играем на Fortnite, Competitive. Повечето пъти ще ме виждате с моето дуо, което е тук в партито, ето го. Vortex Viper. Ще го тагна долу в описанието. И така хора, понякога може да се събираме с вас да играем на Fortnite и някакви такива. Може да снимам на къпове, може да правим Zone War за V-Bucks, ето имам 2400 V-Bucks, може да направим някакво раздаване, може да направим giveaway на нещо. И така хора, това беше анонсмента. Лайк, subscribe, благодаря.